Велики четвъртък е един от най-светлите и дълбоко символични дни от Страстната седмица. Време за смирение, пречистване и надежда за възкресение. В християнската традиция този ден от Страстната седмица е за възпоменание на тайната вечеря на Божия Син с апостолите, на която Иисус Христос дава на своите ученици последните си духовни напътствия. Най-разпознаваемият обичай на Велики четвъртък е боядисването на яйцата. Първото яйце винаги е червено, символ на кръвта Христова и на възраждането на живота. Останалите яйца се боядисват в различни цветове, всеки със свое значение. Жълто за светлина и благоденствие, зелено за надежда, синьо за вяра. Десетки деца от столични училища и детски градини се събраха на площад Света неделя, за да почетат именно тази традиция, но и за да изживеят радостта от това сами да боядисат своите шарени яйца. Тук сме с децата, за да им покажем същината на празника, защото Христос със смъртта си смъртта победи и тази надежда, ако укрепим в сърцата им, всичко каквото е нужно сме им дали. Те са мънички, но са изключително любознателни, душите им са изключително чисти и с лекота възприемат истината и възприемат това, което им разказваме за проповедта на Господ Исус Христос, за ценностите, с които се опитваме и се надяваме да живеят. Защо решихте днес да боядисвате? Защото много обичаме Великден и малки деца и решихме, че ще е много готино да им помогнем. Вие сте от доброволци, не? Да. Ние за трета година подред сме тук и тази година за първи път ни поканиха да бъдем доброволци и с цялото и сърце го приехме, защото продължаваме да поддържаме тези традиции. Здравей, може да ни покажеш яйцето на камерата? Това първото ти яйце ли е? Второто. Как се казваш? Илия. Илия, какво е твоето яйче? Вече май почти готово. Шарено. Как реши да го направиш такова? Как се прави едно наистина? Освен всички хубави неща, децата ги очакват и подаръци, които за всяко от тях ще има индивидуално, книжки от Софийска Света Митрополия с лакомства и също така различни такива сувенири от спортната организация. Събитието е организирано от Софийска Света Митрополия с благоденствието на Негово Светейшество Патриарх Даниил и с подкрепата на Столична община.